Господ бе казал чрез Мойсей: да не мразиш брата си в сърцето си, да не отмъщаваш, нито да храниш злоба против онези, които са от людите ти, но да обичаш ближния си както себе си. Истините, представени от Христос, бяха същите, които древните пророци проповядваха, но които бяха помрачени от закоравяването на сърцата и от любовта към греха. Думите на Спасителя откриха на неговите слушатели факта, че когато осъждат други като нарушители, самите те са еднакво виновни, защото подхранват в себе си злоба и омраза. На отсрещния бряг на езерото, край което бяха насъбрани, се намираше областта Васан. Пустинен район, чието диви клисури и залесени хълмове от дълго време бяха любимо убежище на всякакви престъпници. Разказите за грабежи и убийства все още не бяха забравени и мнозина с усърдие изобличаваха злосторниците. В същото време самите те бяха неспокойни и свъдливи. Подхранваха в себе си жестока омраза към римските потисници и се чувстваха свободни да мразят и презират всички други народи, та дори и несподелящите възгледите им сънародници. С всичко това те нарушаваха закона, който повелява: не убивай. Духът на омраза и отмъщение произлиза от Сатана. Този дух го подбуди да умъртви Божия син. Всеки, подхранващ злобата и лошите чувства, има същия дух, чийто плод е смърт. В мисълта за отмъщение се крие злото, както семето в растението. Всеки, който мрази брата си, е човекоубиец. И вие знаете, че в никой човекоубиец не пребъдва вечен живот. Който рече на брата си: безделниче, излага се на Синедриона. Чрез жертването на своя син за нашето изкупление, Бог показа колко много цени всяка човешка душа. Затова не дава право на човека да говори с презрение за друг човек. Ще виждаме грешки и слабости в хората край нас, но Бог твърди, че всяка душа е Негова собственост, Негова по сътворение, Негова и по изкупление, чрез цената на скъпоценната Христова кръв. Всички са създадени по Божий образ и дори към най-изпадналите трябва да се отнасяме с уважение и нежност. Бог ще ни държи отговорни за всяка дума на презрение към душа, за която Христос е дал живота си. Кой те прави да се отличаваш от други го? И какво имаш, което да не си получил? Но ако си го получил, защо се хвалиш, като че не си го получил? Кой си ти? Защо съдиш чужд слуга? Пред своя си господар той стои или пада. Който му рече: бунтовни безумецо, излага се на огнения пъкъл. В Стария завет думата безумец се използва за вероотстъпник или за човек, който се е отдал на нечестие. Исус казва, че всеки, осъждащ брата си като вероотстъпник или богохулник, потвърждава, че сам е достоен за същата присъда. Самият Христос, когато се препираше с Сатана за тялото на Мойсей, не посмя да произнесе против него хулителна присъда. Ако беше постъпил по друг начин, той би се приравнил с Сатана, тъй като обвиняването е оръжието на нечестивия. В свещеното писание дяволът е наречен клеветникът на нашите братя.
Исус не иска да използва нито едно от сатанинските оръжия. Той го посрещна с думите: Господ да те смъмри. Това е пример за нас. Когато сме в конфликт с Христовите врагове, не трябва да казваме нищо с дух на отмъщение и нищо, напомнящо за хула и обвинение. Божият говорител не бива да изрича думи, които дори величието на небето не използва в спора с Сатана. Трябва да оставим на Бога съденето и присъдата.